Добър ден! Днес ще е малко по-скучен ден, защото навънка вари и този крип мисля да го направя 24 часа стоим в къщи. Сега е 8:08, значи ще свършим в 20 часа и 8 минути. Сега ще си направим едно кафе. И после ще си направим закуска. А после може да помпим гумата на колелото, за да може колелото да е готово за каране, когато времето се оправи. И пускаме машината да прави кафе. А през това време взимаме помпата. Като не знам къде е тая помпа, ама ще я намерим. Айде, намерихме и помпата. Сега такова мито и капаче. И почваме да помпим. Напомпих двете гуми. Сега трябва да се сложа на кафето захар. Защото аз го пия с захар. Нищо, че се е случвало преди няколко месеци да се направя кафе с сол, което не беше добре. Но по принцип си го пия с захар. Чакайте малко. Аз сега осъзнах една подробност. Преди малко казах, че 8 и нещо там и ще свърша в 20 и нещо. Като права 24-ка, трябва... Чак сега го осъзнах това нещо, ама както и да е. Ма то всъщност как ще стане да спа на крип, то май няма как да стане. Другия вариант е да направя 12 часа. Нали, от така до така, обаче то пък ще окръста 24-ка, значи не знам. Абе, ще видим, ще го решим. Може да пусна таймлапс. Там, нали, както и да е. Сега, знаете ли какво мисля да направя? Малко да получа шофьорските курсове. Абе, хора, сега си правя малко почивка от ученето за шофьорските курсове и след малко ще направя една листовка. Обаче, докато уча и си правя почивка, нали, искам по принцип да си направя едно предизвикателство. Но не знам какво. Може да се направя от тези предизвикателства, първо с завързани очи. Ей, тук на масата да сложа някакви неща и с завързани очи, първо да се избера какво да ям. Първо някакви храни и с много странни комбинации. И после да ги изям с вас. Можем това да направим. Ей, сега се връщам след една секунда за вас и след 20-30 минути за мен да мисля
какви комбинации странни и ще си завържим очите, както казах. И после ще отида да получа още малко за листовките и ще направим една листовка. И хора, много съжалявам. Връщам се след няколко минути, 2-3 минути по-късно. Няма да е това, де си мислех, защото просто нямам продукти. Подходящи продукти нямам. Но ще ям нормална храна. Сега ще ви покажа каква. И после, това ви го казвам за закуска сега, нормална храна. Ще ям за закуска. И после ще решим какво ще ядем за обяд. Сега ще ви покажа колко е часа. Видяхте колко е часа. Крепа стана много дълъг. А пък са минали някакви 20 минути. Някъде там 20 минути, там 25 да кажем, да знам точно колко минути, а толкова дълъг крип с простотия. Обаче скучен. В същото време хеме с простоти, хеме скучен. Две в едно. Сега понеже е разджасало, чайте да светна, да видите по-добре, понеже е разджасало това болче. Това. Ще го отвия. И ако мога да го сменя с друго ново. И ето, махнах звънеца. Ето го самото болче. Ето го самия звънец. Ето това е старото такова. И мисля да го сменя с това. Ето сменихме и болчето. Абонирайте се за още работни дейности по колелото. Ако не искате, пак се абонирайте. Ако искате, се абонирайте, ако не искате, пак. Аз пак ще си правя работните дейности, които се наложи да правя по колелото, ще го да правя на крип. И живот и здраве, като се взема кришката, можем и да правим работни дейности, само че на колата. Като се взема книжката и колата. И тъй. Но за сега ще има по-напред към видеята работни дейности на колелото. И така. Много скучно. Аз продължавам да уча книжката. Хора, сега ще ви покажа колко е часа. Ето толкова часа е. Да го кажем 10:30. Айде, 10:30 да го кажем. Да ви кажа честно, много ми се излиза. Много ми се излиза. Обаче лошото е, че мисля, че още върви и да е спрало. Още е мокро, значи силно върви. Не знам. Още не съм си взял закуската.
защото просто много си направих. През тези часове, нали, 1-2 часа, колко там беше, нали, през това време почнах да уча, нали ви казах, и мисля сега да направя една листовка, както казах. Между другото правих някакви ремонтни неща по колелото. Вие вече ги видяхте. И много ме е скучно, да я кажа честно. Кара ми се. Обаче като върви как да карам. И толкова ме е скучно, че както виждате обекарам. Така си обикарам в кръг. Какво да правя? Кажете, какво да правя друго? И като цяло това е. И сега пак ще ям, защото ми е скучно. Аз ям от скука. Аз не ям от нещо друго. Аз ям от скука. И сега понякога ям от глад. Нали, че съм гладен. Ама аз понякога и си ям, защото ме е скучно. Защото няма друго какво да правя. Иначе ако беше сега слънчево, хубаво времето, да изляза, да покарам малко колело 3-4 часа, това да го снимам самото каране, нещо да си поговорим и така нататък. Аз тук ще съм в къщи, ще си говоря сам пред камерата, каквото правят и всички ютубъри, между другото, говорят си сами с камерата и какво? Нищо няма да правя. Защо? Защото върви. Дано утре да пекне слънце. Ма то и утре го дават да върви. Дано нещо се промени в прогнозата и да пекне слънце, защото не издържам. Искам да карам. Просто искам да карам той колело. Ама ма бурят и краката. Значи аз съм ни тей, ни тей. Хем ма бурят краката, хем ми се кара. Направо и аз не знам какво искам вече. Айде, ще се видим след няколко часа, защото няма какво да снимам. То ако имаш какво да снимам, ще се видим след няколко минути. Ама сега ще се видим след няколко часа. Може от скука нещо да сготвя, не знам. Може да сготвим нещо. Просто ме е скучно. Не знам какво да правя. Просто ще сготвя нещо, ама ще видим. След 2 часа пълно пак ще се видим, не знам. Или 3. Ще видим какво ще правим, ще решим в движение. Айде, ще се видим след малко. Хора, сега пекна слънце. Ето не е пекна, това ми е по-добре. Те, че мога да покарам малко колело. Айде, цъкни са, бе. Сети са, цъкнеш лампо. Така, както и да е. Сега, докъде стигнах да си говоря с лампите? Сега, няма да окръста този крип, както си го предполагах. 24 часа в къщи. Ами ще го кръста 24 часа с мен. Спрямо. Ето това. Да.
Така. Ай, аз отивам. Вода! Има си предимства да ходиш в такова време, защото няма хора. И то ако има хора, те са твърде малко. А при хубаво време са много. Току-що седнах на първата си почивка. Движим се добре долу-горе, не е като преди да сме бавни. Сега сме с една идея по-бързи. Връщам се след малко. Сега ще ви покажа на първата почивка колко добре съм се справил. И после се връщам пак. Айде. Хора! Сега е колко часа? Аз преди не знам колко време си пребрах. Преди 1 час се пребрах от карането на колело. Снимах малко кадри, ама то много малко кадри само. Ето толкова часа и след малко колегата каза, че ще идва. До тук. Какво става, хора? Как ме чувате с новия микрофон? Трябва да го държи така, не така. Без... Чакай.